Преди имах съпруг, сега съм сама, но не е изоставена. Казвам се Надежда. Бях щастлива жена, майка на 2 деца. Един ден телефонът звънна. И светът ми се срина. Той загина внезапно. Останах с 2 малки ръце, които ме държаха, докато аз се разпадах. Господи, помогни ми! И тогава в сърцето ми дойде тих глас. Бог казва: когато хората са тъжни, аз идвам да ги утеша, а когато са слаби, идвам да им помогна. Когато са изгубени, аз им давам посока. Когато плачат, аз изтривам сълзите им. Плаках не от болка, а защото за първи път от години усетих, че не съм сама. Днес отново вярвам в живота, в утре, в надеждата. Бог не върна съпруга ми, но ми върна вярата и силата. Ако и ти търсиш светлина, тя идва. Не спирай, не се предавай. Ако и ти си преминал през страдание, помни, че не си сам. Бог вижда, чува и помни. Утре има надежда. Ти все още имаш стойност. Ако тези думи те докоснаха, напиши амин в коментар. Ще ти изпратим лично, нежно послание в месенджер. Присъедини се към нашата безплатна група за молитва. Доктор по богословие ще се моли специално за теб. Сподели тази история